Извинявай, Соряви, че те прекъсвам толкова хубав инструментал, но естествено ще го продължиш. Едно кратко съобщение за всички млади двойки. Всички млади двойки да заповядат тук на официалния вход на това място, където се провежда сватбата на нашите младоженци, за да се подготвиме за официалния ритуал. Всички двойки ги очакваме. Соряви Сенци. Buyur.
водещият Сабин Асенов. Има ли аплодисменти, Върбица? Има ли атмосфера тази вечер тук на прекрасното сватбено тържество на Мехмет и на Дилек? Уважаеми дами и господа, още веднъж официално ви приветствам с добър вечер и добре дошли на най-щастливия миг от живота на Мехмет и на Дилек. Днес на 8 юли 2023 година тук в град Върбица те се обричат един в друг и стават семейство. А хората, които ще бъдат най-близо до тях, естествено, са техните кумове Сейнур и Синан. Дами и господа, преди да посрещнем малото семейство и техните кумове, е време да посрещаме всички млади двойки, които тази вечер са тук на тяхната приказна, единствена и незабравима сватба. Посрещаме с аплодисменти всички млади двойки тук на дансинга. Заповядайте, момичета и момчета! Браво, браво, много млади двойки имаме. Аплодисменти за всички млади двойки. Всички вие сте омъжени и женили, така ли? Не разбирам. А сватбите минаха ли на всички? Или предстоят? Така като гледам, Бепчо, много сватби предстоят във Върбица. Много млади двойки, много щастливи и много влюбени. Винаги така с усмивка и блясък в очите. Сега е време, дами и господа, преди да посрещнем малото семейство, само момчета и момичета, ще ви помоля още по-голям кръг да направиме. Да разшириме кръга още максимално много. Сега да посрещнем с вашите аплодисменти и хората, които цял живот трябва да бъдат и ще бъдат, сигурен съм, до малото семейство. Техните кумове, уважаеми кръстници, Сейнур и Синан. Заповядайте, уважаеми кръстници. Не чувам аплодисментите! Добре дошли, уважаеми кумове. Ще ви помоля за мъничко да оставите разстояние между вас, защото тук трябва да застанат вашите прекрасни младоженци. Хората, които цял живот ще бъдете вие най-близо до тях и трябва да им давате винаги най-правилните и най-верни съвети. Да сте тяхна подкрепа в всяко едно тяхно начинание. Обещавате ли така да се случва? Добре. А сега вече, момичета и момчета, уважаеми дами и господа, готови ли сме? Не сме готови, така като чувам и гледам, не сме. Да ви чуя, готови ли сме? Ние аплодисменти да чуя първо на вашите силни аплодисменти да чуя за малото семейство, защото е време сега официално и тържествено да ги посрещаме. Дами и господа, пристигат Мехмет и Дилек. Айде всички да станем на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем най-красивите младоженци и да се радваме на сватбата на века! И нека всички да стане на крака и да посрещнем сватбата на века. Робе ще пее, ще свири салиока, а младоженците ще са на върха. Сватба е
Не чувам аплодисментите, дами и господа! За най-готините младоженци! За Мехмет и Диле! И сега, скъпи младоженци, заповядайте още няколко крачки напред. За мен е удоволствие и радост да ви посрещна на вашата приказка, на вашата любовна приказка. Скъпи младоженци, както виждате, пред вас има 3 ленти, които в никакъв случай не са препятствия. Това са символи, съдържащи искрените пожелания на вашите роднини и на вашите приятели. Бялата лента, скъпи младоженци, символизира всичко чисто в човешките отношения. Както знаете, една бяла дреха човек може да облече веднъж. Лесно се цапа. Точно това прави белият свят неповторимо красив. Символ на хубавата булченска рокля. Под аплодисментите на всички гости преминете под бялата лента. Защо няма аплодисменти, дами и господа? Пред вас, скъпи младоженци, е червената лента. Тя е ярка, тя е красива, като любовта. Онова чувство, което споделяте днес и ние всички тук тази вечер, ви пожелаваме да запазите любовта между вас ярка и силна, като тази червена лента. Преминете и под червената лента. Точно така, аплодисменти. А сега, скъпи младоженци, пред вас е третата поредна лента. Тя е синята лента. Синият цвят символизира мира. Много мир и сговор да има във вашето семейство. Синият цвят е цветът на небето. Нека над небето над вас да е безоблачно и ако все пак има облаци, което е нормално, те да бъдат много плодоносни. Преминете и под синята лента. Колеги, сега искам, ако може, нещо малко по-сантиментално, малко по-чувствително, ако може даже оркестъра на живо да го изсвири, защото, уважаеми дами и господа, скъпи младоженци и уважаеми кумове, къде сте кумове? Я застанете близо до малото семейство от двете им страни. Подложете, колеги, защото е време да поканя тук при мене онези две жени, които са родили малото семейство. Жените, които са ги отгледали, жените, които са ги възпитали и цял живот са мечтали и са милеели и са очаквали да видят този ден. Денят, в който техните деца са булка и младоженец. Уважаеми майки, ето че денят и мигът дойде. Денят е 28 юли, годината е 2023, а мястото е вашата любима Върбица. Заповядайте, уважаеми майки, с гордост и с щастие посрещнете вашите прекрасни деца с хляб и мед, за да им е сладък животът и от сладост никога да не се отърват. Първо, дами и господа, майката на младоженеца, нашата Динса вика, посреща децата си. Аплодирайте я и нека да видим първия залък към кого ще бъде отправен, естествено към своя принц, към Мемет, а втория залък отива към нейната снаха, която от днес нататък е нейна дъщеря. Един миг, един момент, пълен с щастие, пълен с гордост, пълен с вълнение. Мигът, в който нашите прекрасни майки пожелават на всяка майка да почувства тази гордост и това щастие. Ето, че и майката на булката посреща малото семейство с по още един залък хляб и мед. Още по-сладък да е техният живот.
А вие, скъпи младоженци, обещайте на вашите майки, че ще ги радвате, че ще ги карате да бъдат винаги горди и щастливи майки и ще ги накарате да са най-щастливи с вашите деца, които ще бъдат техни внуци и дай Боже да имат и правнуци. Още веднъж аплодисменти за гордите и щастливи майки. Благодарим ви. Благодарим ви. Пожелавам ви аз лично да има винаги блясък в очите ви и по една сълзичка само от щастие и единствено от щастие. Да се гордеете с вашите деца. А сега, уважаеми дами и господа, обръщам се и виждам пред мен гордият и щастлив татко на младоженеца. Нашият Дюн Сайбия, дами и господа. Аплодисменти за него, защото на него се пада честта да отвори бутилката шампанско на малото семейство. Отвори, тате, пенливото вино, за да отбележаме този празник. Празникът на твоите деца и на техните кумове. Да видим как ще справи Дюн Сайбията с отварянето на шампанското. Разбира се, развълнуване и е толкова щастлив същевременно. Така че аплодирайте го. Аплодирайте Дюн Сайбията. Heyecanlandın galiba. Normal bir şey tabii. И абсолютно професионално отвори шампанското на малото семейство и техните кумове. Налей сега, тате, от това пенливо вино в чашите на малото семейство и на техните кумове. Заповядайте, скъпи младоженци. Заповядайте и уважаеми кумове. Скъпи младоженци, уважаеми кумове и много уважаеми родители, пожелавам ви да имате много красиви и щастливи поводи в живота като този и да гърмите много бутилки шампанско. Но всяка година на този ден, на 8 юли, събира и това прекрасно семейство. Гърми по една бутилка шампанско, за да си спомнете за този прекрасен ден и за този прекрасен миг. На здраве! Бъдете много щастливи и изпийте шампанското до дъно. До дъно, до дъно, до дъно, защото хората казват, колкото капки останат, толкова горчиви дни ще има. Има ли капки? Няма. А така, вижте как булката се постара да не оставя нито една капка. Не иска горчиви дни в живота си. Правилно. Така. Както казах преди малко, тези чаши трябва да ги пазите, защото всяка година на 8 юли ще пиете от тях. Дълго време трябва да ги пазите, а ние ще спазиме традицията, която повелява, че счупеното носи щастие. Ще хвърлиме 2 чаши през рамо и няма да гледате назад. Деца, отдръпнете се, без да гледате назад, хвърнете чаши на 3. 1, 2, 3. Не гледайте, не гледайте, не гледайте. Аз поглеждам заедно с Стефан ТВ и младоженец да ти кажа, приятелю, много са парченцата. А хората знаеш ли какво казват? Сигурно си го чувал това. Колкото са парченцата, толкова да бъдат и хлапенцата във вашия дом. Сега остана само едно мъничко нещо, което обаче е много истинско и е пълно с любов. Нарича се Мемет. Познай какво се нарича. Горчиво, приятелю! Горчиво! Стефче, успя ли, бе, приятелю? Не можа. Ти пък кога ще успееш от първия път да ги заснемеш, бе? Айде, още един дубъл! Още една горчиво! Аплодисменти! Браво! Сега, уважаеми дами и господа, искам дансингът да бъде напълно така отворен и изчистен, за да може да се насладим на първия, има време за това, на първия сватбен танц на малото семейство. Вашите аплодисменти за тях. После ще чупиме питата. Ти дойде, каза край на сълзите, от щастие плаче ми се. Бе ръце, как ми пълнят очите, и тебе обича ми се.
не тъгувай, живота е хубав. Аз помня, че каза това. Изтанцувай го с мен, даже труден, и нека да чуе света. Кажи ми, че болката с теб ще е чужда, за нас непозната е тя. Кажи ми, че искаш аз да те събуждам, до теб да заспи в нощта. Кажи, че за други не можем да бъдем, но без да говориш го знам. Ти си моето днес, ти си моето утре, какво повече да ти дам. Вашите аплодисменти, дами и господа! На съдбата ще стисна ръката, че пратите в моя живот. Без да питам, познах ти душата, познавам те, моя любов. Ти си въздух, до теб ми се диша, в очите ти ми е света. Прегърни ме, така се обича, безуми само слуша. Кажи ми, че края на нас ни е в рая, и там пак ще правим любов. Кажи ми, отляво сърцето е зяло, че срещна ни този живот. Кажи на всички, че мене обичаш и вечна ни е любовта. Кажи им, че нощем, когато заспиваш, до мен си ръка за ръка. Кажи на всички, че мене обичаш и вечна ни е любовта. Кажи им, че нощем, когато заспиваш, до мен си ръка за ръка. Браво, браво, браво! Още по-силни аплодисменти. Мемет, какво се пее в тая песен, бе, аз слушах. Така казва: кажи ми, кажи ми, кажи ми, че вечно ще ме обичаш и ме обичаш. Кажи и бе, човек. Обичам те. Така, аплодисменти! Хайде сега и ти. И аз те. Браво, браво, браво! Дълги години да се обичате и много да се разбирате, да създадете едно здраво и силно, пълно с любов семейство. А от колко време сте заедно? Можеш ли да ми кажеш? Колко време? Колко много, бе? Колко? Стига, бе, повече от 5 години. Ти ми кажи. 10 години! Браво, бе! Това рядко се случва, дами и господа, така че заслужава силни аплодисменти. 10 години връзка и накрая празнуваме тяхното бляскаво сватбено тържество. Булката се развълнува. Редно е да се вълнуваш, редно е и да се гордееш със себе си и със своя съпруг. А кой командва това семейство? Предполагам, ще кажете и двамата. Нали? Това виждам в очите ви и ви пожелавам наистина да командвате винаги двамата вашето прекрасно семейство, да взимате заедно решенията и да правите всичко заедно. Обаче знаете, че имаме един символичен ритуал, който показва от сега нататъка кой ще командва. Счупването на питата. Който чупи по-голямото парче, той ще командва. Така че ще помоля за питата сега. Заповядайте. Обърнете се само за миг, само за сега и никога повече гръб с гръб. Дигнете ръце. Хванете питата заедно.
Хайде, хванете сега заедно, не бързайте. На 3. Раз, 2, 3. Случи се нещо прекрасно, дами и господа. Колеги, случи се нещо уникално за тези, които не виждат. Булката се направи, че ще отчупи парче от питата, обаче лично тя връчи нещата в ръцете на младоженеца. Той да си командва и да ръководи това семейство, казва тя. Но всички знаеме, обществена тайна е, че ценител, пазител и ръководител на едно семейство е кой? Разбира се, че жената. Тя създава семейството да бъде уникално и незабравимо. Наистина ви пожелавам да сте много единни, да сте сплотени. Сега имаме още един танц, след което диджей Бепчо ще продължи. Танцът между всички млади двойки. Така че заповядайте всички млади двойки. Къде са ви половинките? Бе, розите са в ръцете, пък половинките ги няма. И аз си намерете половинките и заповядайте на дансинга, колега музика. Хай! Görmesem daha iyiydi seni orada o gece. Aradan yıllar geçti, silinmedin hafızamdan. Her gece gibi bir geceydi seni görene kadar. Birer birer çıktılar yerlerinden hatıralar. Hatıralar unutulmaz. Duygularıma esir oluyorum seni görünce. İnsan bin kere mi yanıyor bir kere sevince? Ruh bedenden ayrılıyor, çekimine girdim. Bir kere daha yandım ama canım gördüğüme sevindim. Duygularıma esir oluyorum seni görünce. İnsan bin kere mi yanıyor bir kere sevince? Първия момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно и няма аз да те предам. Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни,
Когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Днес е сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен. Сватбен бус, танцувай с мен. И пред всички каза да, да си моята жена. Казвам да на любовта. Идва 6. И това е. DJ Vector. А сега нека всички да останат за дансинга. Продължаваме с темпо. Айде очакваме всички младежи на дансинга! И най-вече продължаваме за Меменчо и за Дилек! Айде, вървица! Искам да се женя, коя да си взема? Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя. Полудях по всички вас. Не моля ти, мадам, мене много ме срам. Сумакерас, идвайте с мен, няма проблем. Всички с мен, оставам ерген. Идвайте с мен, всички с мен, няма проблем, оставам ерген. Всички ме питат кога ще се жене, коя да си взема, голяма дилема. Първа и втора, трета, четвърта, накрая ще хвана някоя търка. Пета и шеста, седма и осма, може и хубава, може и грозна. От всичките взимам, на всичките давам, какво да направя, ерген си оставам. Искам да се женя, коя да си взема? Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя. Полудях по всички вас. Не моля ти, мадам, мене много ме срам. Сумакерас, идвайте с мен, няма проблем. Всички с мен, оставам ерген. Идвайте с мен, всички с мен, няма проблем, оставам ерген. И да продължаваме за Мемечо специално! И за най-красивата булка за Дилек! Айде, вървица, ръцете! Айде, младежите! Айде, кръстичката! Ти щипната и там! Жълтача, браво! И за най-влюбените младоженци продължаваме! Айде, Мемечо! Айде, ръцете горе! Момиче, запази ми този сладък миг. Ще щупна и там. Насякъде ще отивам и няма да питам защо. Yes, Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? Назад, come on, let's go. Yes, Вземи се, стегни, проблеми нямаш ти. Вземи се, стегни, не дей го
Айде върбица, стегнете са! Живота е един. Аранжьор на Мосайл. Милото и то е с теб. Всичките айде за Мемо, специално! Мушарто аранжирал. Бачкаме от работа съсипваме се. Живота нас научи ни, с много труд се изкарват пари, но всичко не са пустите пари. Славето изядоха ми, богат се чувствам всеки ден, с любими хора покрай мен. Вземи се, стегни, проблеми нямаш ти. Вземи се, стегни, не дей го мисли. Вземи се, стегни и се весели. Вземи се, стегни, живота е един. Приятелите са до теб, милото и то е с теб. Всичките обичат, за твое здраве пият. Като светкавица, фил, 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 фил. Yes, yes, Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, come on, let's go, let's go. Айде вървица! Yes, hey, момиче, запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, навсякъде ще пипам и няма да питам защо. Yes, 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 Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, come on, let's go, let's go. Yes, yes. Mai etapă. Iar de bizim barbița, ciao, ciao, ciao. Ciao, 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 ciao. Pepčodan. Pepčodan. За Мерцедес 6.3 AMG и RS7, за най-мощното Ауди и най-мощното BMW М6-цата. Елате ми на старта с най-яките машини. Да събираме отряда. Газ, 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 газ. Пак на маса ще се сяда. И да продължаваме за Дилек и за нейните приятелки, за най-добрите! И за приятелите на Меменчо! Днеска сме командировка! За Емирджан Паса! Призовка! Приготви се яко да гърмиш! Като махнеш си халката, като гръмне музиката, изгоря жената! Събираме отряда. Газ, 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 газ. Пак на маса ще се сяда. Газ, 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 газ. Понеделник, вторник, сряда. Газ, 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 газ. Градуса да е 1000 с нас. Оркестър Парламент. Айде продължаваме за уникалния оркестър Парламент. Няма втори. Айде за оркестър Парламент, продължаваме за най-добрите! Остан! Шоу! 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 Шоу!
Най-добрите! Сей. Само за малко внимание, имаме един рожденник. Рожденника, къде е рожденника? Камера, чек! Камера! Роналдо! Честит рожден ден, сине! Да се живи и здрав! Ридван, къде е Ридван? Аплодисменти за малкия Роналдо! Тя е живи и здрав! Айде малко! За рожденника специално лично и категорично, специално за Роналдо, за сина на Ридван Секюритито и за Ялчи специално, за най-мощните. Специално за Пабло, 20 точки за оркестъра! Шоу! Яша, Ялчи, яша! За всички приятели на принца, за фирма Януш Билкия! Айде фирма Януш, най-мощната фирма, без конкуренция! Яша има гече бергендали. И така, потикичко. Фирма Януш дава 100 зелени точки, български. Сезона отваряме с 100 зелени точки. Сезона. Белгия, няма проблеми. Дюйсбург, Белгия. Първоначална вноска 100 зелени. Айде продължава ги чека. Отваряме сезона. Айде кръсти. Айде кръсти, кисти. И така кръстите отваря сезона 20 точки. 40 точки. 60 точки. Още има. 80. Специално за остете Белгия 100 точки. Само за Мерчан Боса. Точка по въпроса. Ти си тук боса. И сега. 100 зелени европейски откриване на сезона. 100 зелени. Точка по въпроса. Ти си тук боса. Точка по въпроса. Ти си тук боса. Точка по въпроса. Ти си тук боса. Точка по въпроса. И сега. Преминаваме Фичека Петрич. Специално за Мерчан Боса. 100 зелени. 100 зелени. Става баумял. Става баумял. Става баумял. Става баумял. Става баумял. Ела тари за Лана сам. Ела насам. Айде, бакала. Специално за
Сочи шампиона! Айде Сочи! Откриване на сезона 50 точки! И така, взете вика специално за моя брат. Само нямаме вика една майка, а имаме същата кръв. Пичека Лудия Макс! Айде бакала! Откриване на сезона! С 50 удара! Откриваме! Айде бакала! Яша! 60 удара! За човека с сирата риза и марковата брада. За хамцирана емоция. Телефон има. Откриване на сезона. С 60 точки. Браво! Пресавски магела, Пресавски. Айде бе гадо. Айде за Холандия! Холандия! Айде Холандия! Идвам, бате, идвам! Айде Холандия! Откриване 100 точки! 100 точки! 150! 200 точки! Идвам, бате! Момчета, идвам след малко при вас пак. И така, цялата фамилия, Мемет Чинголу, приятели, познати, братовчеди, който уважава ги сабията, нека да запеят тук при нас на дансинга и продължава ги чека. Айде! За Сабри Сърбина! Айде Сърбия! Яша Тайко! Яша Тайко! И така, Батко Рамадан поздравлява Синай Енгид и Сунай най-умните. Най-умните! Айде продължава Кичека! Thank you very much. Чики! Също дъщеря си Сахаси, фамилия Бепчо. Яша Рамаданага за Сахаси и за дъщеря си. 20 точки. И сега Мемет кани Барострой на дансинга. Барострой. Симет послушах. Айде бакам Барострой. Айде Барострой. Симет Бозума съм. Айде Синан. За най-добрата строителна фирма. Специално
за нашия сват, за свата на Тони Монтана и за най-сладкия зет, зет като мед, зет като мед. Айде, сина! И сега, 100 точки от Синан. Айде, Парострой! Още 50! Още 50! Точки, 40 точки. Яша Мемедага. Ако може Сорай да дойде, няма проблеми. И така, специално за всичко точно. При Мети няма грешка. И така, оркестъра пиано по-тъпичко. Специално Мемет иска да каже, че много е благодарен от нашия брат от Метин, най-големия организатор, най-мощния. Сватбена агенция Мартин специално дава 50 евро за оркестъра и поздравлява семейството на Мемет. Айде, бакала! За шефката на фирмата. Айде, Мети! Той. И така, ако може батко Шикри да дойде на дансинга с семейството ти. Айде, Шикрага! Айде, Сабри! И Ашамами! Най-мощния кетеринг Метин и малкия бъдещия милионер дава 50 точки за оркестъра и поздравлява моето семейство! Яша Сабри! Айде, Тунчер! Метин, айде, Тунчер! Метин за гитарата цяла вечер се крие! Да не се крие! Ачио, подпичка оркестъра. И Гирсел, къде е Гирсел? Моя брат Гирсел, къде е? Гирсел, ако може да дойде при мене. Къде е Гирсел? Айде, продължава кичека. Все боса те вика Гирсел. Айде, Мети! Яша, Мети, яша! Заидера! Ха! Шау! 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 Къде си, бе, Гирсел? Hoş geldin be. Sokere Sarsiyan. Hoş geldin Dikazı.
пари, яш пари, има пари, яш пари, има пари, яш пари. 50 точки! Още 50! Гирселчо 50 точки! Айде, бакала! Шау! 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 Има пари, яш пари, има пари, яш пари. Айде за шампиона Бебчо! За най-добрия баджанак! Бебчо шампиона! Най-мощия! Яша Бебчо! Айде Бебчо! И сега кичека представа от Бебчо специално за всички гости. Представа! Сабин, къде е Сабин водещия? Има Добре, казвай, бате. Ева на Сабин. И сега. Цяло върванчета. От братовчетката на Савинчо от Преслав, от Мемеч и Петко даряват 400 лева, да са живи и здрави. Хайде, продължаваме. И сега Тунчер кани кръстика. Ела насам ме бате. Ама той си крие зад Гюрджан. Специално за кръстика. Сега ще го направя. Аз ще го направя. Спокойно, няма проблеми. И сега Гюрселчо поздравлява специално всички от Дисбург, от Хофелд. Всички от Хофелд на дансинга. Айде, Макалам, продължаваме. Айде! Яша Бебети! Яша Бебети! Има пари, яш пари, има пари, яш пари, има пари, яш пари, има пари, яш пари.
слушаме сега. Браво, браво на всички танцуващи, браво и на всички свирещи, разбира се. Сега да дадем малко възможност на нашите специални гости, които са тук, духовият оркестър. Ромале, нали така беше, колеги? Хайде, Ромале, Брасбайнд Ромале!
Ali. Azıcık oynasaydım bari bütün akşam durdun orada. Demişti ben yaptım galiba. Azıcık oynasaydın yerinde bari. Добре. Бързо ще. Коларым дрейну. Кметът на Менгишево и още някой бързали. Али, аджек микрофона, ачвеним олабилин салити. Ще стартираме и даряването. Ефекта може да махнеш, Али, сам. Може би, Елмишен. Добре дошъл и ти. От кметът на Менгишево 100 лева дари, да е жив и здрав. И от Севгин, един от най-добрите приятели на Диншавията Севгин, също дари 100 лева, да е жив и здрав. Ти пък къде се разбърза, бе? Къде бързаш ти? Най-добрият водещ в Дуисбург и не само в Германия, нашия колега и приятел, дами и господа, Джеват и неговото семейство дарят 100 лева, да са живи и здрави. Моля ви се, не бързайте повече. Севието е изпратила, Чаранго Севието е изпратила 50 лева, да е жива и здрава. От бат думата за Джеват 100 лева. Не е могъл да отиде, сега си дарява даряването. Дженгис от Ловец дарява 100 лева, да е жив и здрав. Спираме даряването, никой да не идва повече, моля ви. От Алито и неговото семейство 100 лева, да е жив и здрав. Добре, има още едно даряване, бързо ще и него го взимаме. Октай от Беломорци дарява 100 лева, да е жив и здрав. Октай от Беломорци. Сабрито вика Мечо от Вардун. Имаш даряване ли за него? За Мечо от Вардун от Сабрито 100 лева. Да е жив и здрав. Сега, моля ви се, след малко стартираме така или иначе даряването. Адън не, Адън. Метинден на Елесинден, Yüzlev sağ olsun. Ali'den ve ailesinden Yüzlev. Şimdi bir çifte telli yapalım misafirlerimize. Kendo от Вардун дарява 200 лева, да е жив и здрав. Едно чифте телни да дойде специално. Оттам насетне ще нарежеме и тортата. Мечо от Вардун дарява 300 лева.